Здравейте хора, това е трети епизод от поредицата Лу предизвикателство. Ще хвърляме ейтора камък в лед или сняг. Ще отидем на място. Айде! Здравейте хора! И така хора, ето го самия лед. Както виждате, е доста замръзнал. Екшън! И сега аз ще го хвърлям. И това е самия лед. Време за големия екшън. 5, 4, 3, 2, 1. О, това доста. Това е леко, бе. В принцип, това не е много як клип, но това е отделен въпрос. Сега ще го направя с много сила, защото се предстоявам това да е. Чакай малко, чакай. Няня. Помни си. 5, 4, 3, 2, 1. Това е много яко, хора. Ето го и самия резултат. Ето ги лечи. Чакай. И като цяло е яко. Вижте хора. Ето изяй тази чаша. Добре, така, трети опит и финален. 5, 4, 3, 2, 1. Оле, това проби. Чакай, стои го така. Вижте хора, това проби. Да, като нормално. Вижте какво е яко. Да. И време за и тази част, която е финална и ако искате част 2, Не, ако искате част 2, абонирайте се, удрайте палеца. И даде. Ама на четвърта част. Добре, не. Даде втора част на това. Време за и тази част, която най-много ще хвърля с много сила. 3, 2, 1. Чакай, стои го така да видим. Мисля, не е с много голяма сила, но сега ще го направя. Пробил това проби. И то лед не е лек. Ето вижте. Опа. Да, сега е лек, ама Вижте хора, вижте какво открити. Виж само къв лед. Айде хора, това беше от нас. Ако ви хареса, ако сте харесали видеото, оставете лайк и айде!